Добър вечер, гледате новините на Телемедия, започваме с акцентите в емисията. Община Пазарджик обнови учебната база на бъдещите фризьори, които се обучават в професионалната гимназия. Стартира изграждането на нова детска градина в Велинград. Василена Петкова от клуб Тайгър Дожо стана балканска шампионка по карате. Масирана полицейска операция се проведе в област Пазарджик. В хода на акцията са проверени над 1000 човека и 939 моторни превозни средства, пунктове за изкупуване на метални отпадъци, автоморги, сервизи, заложни къщи и търговски обекти. Регистрирани са 18 престъпления, образувани са 8 досъдебни производства, като в тази връзка са задържани 8 лица. По време на полицейските действия в цялата област са разкрити извършителите на общо 8 кражби, като от тях 4 са домови. Двама водачи на автомобили са засечени да управляват возилата си под въздействието на наркотици. Професионална гимназия по фризьорство и ресторантьорство в Пазарджик вече разполага с съвременен кабинет по фризьорство. Ремонтът на учебната база е извършен от община Пазарджик, а финалният резултат от него бе инспектиран от кмета Тодор Попов. Учениците по фризьорство от професионалната гимназия по фризьорство и ресторантьорство в Пазарджик вече се обучават в обновен кабинет за своята практика. Екипът ни открива десетина момичета и момчета, които се трудят върху косите на специални манекени. В момента освояваме техниката за навиване на ролки. Учениците вече са по-мотивирани да учат, защото кабинета по практика е напълно обновен със средства, осигурени от община Пазарджик. За да може учениците да практикуват в много близка до професионалната среда своите професионални умения. Община Пазарджик в лицето на господин Тодор Попов протегнаха ръка и направиха ремонт на фризьорския салон и на учителската стая в тази сграда. Инициативата за ремонта подема популярната пазарджишка фризьорка Рени Илиева. Все пак това е сграда на 100 години и ръководството дава всичко възможно да реновират нещата. Но в момента, благодарение на община Пазарджик и това, че подаде ръка, се случиха много по-добри неща. Направи се освен този кабинет, учителската стая и така въобще много по-модерно излъчване има. Децата са много впечатлена от тях, защото аз докато им преподавах, може би това, че имам постижения в тази посока, единственият стилист в България, който е с командирско звание, нещо, което не се дава за един ден, може би ги подтикне и ги стимулира да се занимават още повече. И дори момчета, както забелязвате, които трудно можеше да ги накараш да навиват ролки, в момента навиват ролки, защото те обичат барбар прическите, които са много модерни в момента. 75 ученици се обучават в специалността фризьорство. И най-хубавото е, че тия момчета и момичета всъщност имат желанието това да го правят. Защото трябва сме адекватни на времето, в което живеем и да следваме желанието на учениците. Тъй като в годините има динамика, особено последните 10-15 години, има динамика на професиите, на това, което е необходимо на пазара като продукт. Считам, че това е нещо добро и полезно и то трябва да се стимулира и да се подкрепя. През последните години фризьорството се развива изключително силно в Пазарджик и наличието на професионално училище, което произвежда кадри, е сред основните причини за това. А освен бъдещи фризьори в гимназията се обучават и над 60 момичета и момчета в професията готвач. Детска градина Радост във Велинград ще бъде цялостно обновена. По проект ще бъде изградена изцяло нова сграда, физкултурен салон, обновено дворно пространство. По план лентата на новата сграда трябва да бъде прерязана до 284 дни. Със символична първа копка стартираха дейностите по изграждане на нова сграда в двора на детска градина Радост във Велинград. Най-щастливи бяха децата. Легенди шепнат планините, България това е. Всичко ми е скъпо в нея, обичта ми смея расте, радвам се и се гордея, аз съм българско дете.
По проект ще бъде изградена изцяло нова, двуетажна масивна сграда, която ще замести досегашните бараки, в които се помещаваха 50 деца. В нея ще се обучават 128 деца в 5 детски групи с по 22 деца и една яслена група с 18. Между старата и новата сграда ще има и топла връзка. В проекта е залегнало също изграждането на физкултурен салон, учителска стая, административна част, помещение за архив, перално отделение, склад и други. Чувство на удовлетворение, на гордост, на щастие, че тук ще се построи една наистина прекрасна детска градина, просторна, модерна, отговаряща на всякакви изисквания за едно модерно образование и възпитание на децата на Велинград, които го заслужават, на екипа на детска градина Радост, който също го заслужава, и на всички жители и всички родители, които с удоволствие ще предоставят техните деца на възпитание и обучение в новата ни детска градина. Огромна е заслугата на господин Коев, на кмета на община Велинград. Той беше инициатора за кандидатстването и за спечелването на този проект. Имаме щастието да бъдем една от малкото общини в страната, която ще се здобие с такова ново строителство. Съпричастни са и родителите. Децата заслужават да бъдат на по-добро място, да бъдат обучавани качествено и новата инфраструктура да подобри качеството на обучаването. Като родител на деца, които вече са били в тази детска градина, и като служител обаче в детската градина, смятам, че е изключително важно, защото децата са нашето бъдеще, и когато ние им дадем една добра основа, едно добро начало като образованието в детската градина. Обновен ще бъде и двора на детската градина. В него ще се изградят 6 детски площадки, игрища и алеи. Ще бъдат поставени пейки и перголи. Една дългогодишна мечта, професионална мечта на детската градина Радост. В крайна сметка се чувствам удовлетворен и горчи. Днеска започваме първа копка и започваме изграждането на поредната детска градина. Казвам поредната, защото едва ли има в момента община в България, в която да се изграждат 4 детски градини. В момента стоим усилено 3 детски градини в населените места около Велинград и в момента почваме в Велинград 4-та детска градина. Винаги съм казал, че образованието и децата за мен са приоритет, и като върна лентата назад, нещата, които действително съм постигнал в образованието като инвестиции в образователна инфраструктура, не са малко. Така че трябва да сме щастливи, трябва да сме удовлетворени. Всеки един лев, който влагаме в образованието, е безценен, 100% възвръщаемост, в крайна сметка го правим за децата. Проектът е съобразен с всички изисквания за достъпна среда. В сградата ще бъде изграден и асансьор. Отоплението на детското заведение ще е комбинирано с минерална вода и термопомпен агрегат. Тъй като сградата на детска градина Радост е паметник на културата, новия проект е съгласуван и съобразен с всички изисквания. Средствата са отпуснати от Министерство на образованието и науката и са на стойност 2 937 000 лева. Срокът за изпълнение на проекта е 284 календарни дни. Намалява броят на доброволните кръводарители, които са дарили кръв в отделението по трансфузиозна хематология на МБАЛ Пазарджик от началото на годината. Едва 38 са доброволците, които са кръводарили по желание до края на месец май. За същият период на миналата година те са били 95, а за цялата 2022 – 196. Данните обяви началникът на отделението доктор Ваня Стоева по повод днешният световен ден на доброволният и безвъзмезден кръводарител. Защо все по-малко хора даряват кръв, провери наш екип. Вижте мнението на пазарджиклии. Вие кръводарявате ли? Не, защото професията ми не го позволява. Но иначе с удоволствие бих дарила, да. Важно ли е да се дарява кръв? Разбира се, аз работя в сферата на медицината и категорично смятам, че е важно, защото виждам отблизо колко много хора имат нужда от това. Да. А даряват ли достатъчно? Не, даже точно сутринта прочетох точно такава статия, че кръводарителите все повече намаляват, а търсенето винаги го има. По принцип е много важно да се прави, обаче аз съм с калцирани вени. Даже и за майка ми не успях да дам кръв, когато беше пълна. Съжалявам. Но съм за това да се кръводаря. Може би ако по-рано съм почнала да давам от по-моите години, но сега
на този етап не мога да давам. Вие кръводарявате ли? В момента не, кръводарявал съм. В момента не. Да. А важно ли е да се дарява кръв? Мисля, че да. Не, аз лично не съм кръводарявала никога. А бихте ли го направили? Бих го направила, защото има хора, които се нуждаят от кръв, да. Защо е важно да се кръводарява? Ами, защото има хора в нужда и да. Вие имате ли ваши познати, които са изпадали в ситуация, на която им е било необходимо преливане на кръв? Доколкото си спомням, не. Но е важно да се кръводарява. Да, защото определено има хора, които се нуждаят от това нещо и е добре, ако сме в такава позиция, в която може да го направим, все пак да помогнем по някакъв начин. Аз вече съм възрастна и не мога да дарявам кръв. Съжалявам. Това е добро, нали, но специално аз съм на 70. А важно ли е да се кръводарява? Важно, да, много важно. И донорството, и кръводаряването са много важни. Спасяват животи. Вие кръводарявали ли сте? Да. Важно ли е да се прави? Важно е, защото после на мен се наложи да пролият кръв. И така, някой помогна на мен, а аз на някой да съм помогнала. Много е важно да се кръводарява. А кръводарява ли българинът? Ами, имам доста познати, които са давали кръв, да. Даже наскоро и сина ми даде кръв по необходимост там, да, близък. И колеги са дарявали кръв. Така че хубаво е да се кръводарява, добре, хуманно е и нека повече да се кръводарява. Учителят и блогър Илия Михайлов представи и в Пазарджик своята последна книга «Добър ден, добри хора». Сборникът включва 50 истории с неочакван край. За седми път Илия Михайлов застава пред аудитория не като учител, а като писател. Историка представи в Пазарджик своята седма книга, а модератор на културното събитие в художествена галерия Станислав Доспевски бе психоложката Петя Точкова. Книга за доброто, което днес много ни липсва. Така бих я описала аз. Това е големият човек с голямото сърце за мен. Ние сме заедно повече от 11-12 години. Съпреживяваме радостите относно всичките му 7 книги, които вече са на пазара. Изключителна благодарност на община Пазарджик в лицето на кмета, който повярва в него и беше първия, който подаде ръка на първата му книга, още през 2018 година. И оттам насетне пътя е ясен. Изцяло подчинена на алтруизма, на доброто, на вярата, на надеждата. Толкова много ни липсва днес това, което от сърца желая на всички. И ако може Илия да зарази нас, но наистина, не само да го подкрепим, а да станем такива хора и да правим и ние толкова добро, колкото и той прави по нашия си начин. Това е посланието за днешния ден, за това аз съм тук, до него. Сборникът включва 50 истории с неочакван край. Сред тях е един ден на доктор Атанасов, разказът, който тази година бе отличен в конкурса Райко Алексиев. Какво ще подскажеш на читателите да търсят най-много в редовете на тази книга и историите, описани в нея? Аз ще отговоря така. Надявам се повече от тях да намерят нещо за себе си в книгата, нещо, което да ги докосне, нещо, което да ги накара да се замислят, нещо, което да ги накара да почувстват някаква емоция, каквато и да е тя. Какво от теб ще открият в книгата? Всички случаи това, което знам със сигурност е, че всъщност всички тези истории, описани в нея, са преминали през центрофугата на моята душа и малко или много съм оставил нещо от себе си в тях. Автор на предговор към книгата е Иво Сиромахов, редактор Ива Симеонова. А художник на корицата е Десислава Тодорова, ученичка в училището на Илия Михайлов, Георги Брегов. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Хеба
Кипър приема ЦСКА в първият си официален матч от новото първенство в ФБет Лига. Това отреди изтегленият днес с жребий в БФС. Откриващият първи кръг ще се проведе в уикенда на 15 юли. Много е вероятно точно с този матч официално да бъде открито новото осветление на стадион Георги Бенковски в Пазарджик. Във втория кръг пазарджикли ще гостуват на Черно море във Варна. Следва домакинство на Бероя в третия кръг. В четвъртия кръг Хебър ще гостува на ЦСКА 1948, а в осмия кръг на Левски. В последния 15-ти кръг зелените ще гостуват на шампиона Лудогорец. Всички противници на Хебър до края на есенния полусезон ще откриете на сайта ни telemedia.bg. Състезателката на спортен клуб Тайгър Дожо Василена Петкова стана балканска шампионка по карате. Оспорваната надпревара се проведе в Турция. Над 500 състезатели от 20 държави взеха участие в балканското първенство по карате Киокушин в Турция. Това бе едно изключително силно състезание и ние сме горди, че наша каратистка успя да стане шампион в тази надпревара, обясни председателят на спортен клуб Тайгър Дожо Венцислав Петков. Бих казал едно много силно състезание с един много драматичен финал. Победихме не кой да е, победихме създателка на Турция от клуб от Истанбул, дъщеря на организатора на състезанието, подкрепено от над 2000 души публика, ентусиазирани за победа, с готови знамена, флагове, и в един момент се оказа, че Василена Петкова е бойца, който да детурнира тяхната създателка на Трети Истанбул. И това беше най-голямата гордост за мене. Нали, от доста години не си спомнях такъв финал и такава победа. Състезанието беше изключително силно. До финала преминахме през друга състезателка на Турция. В групата имаше Казахстан, от състезателки от Казахстан, от Азербайджан. Като цяло 20 държави беха на това състезание с над 500 участника в самото състезание. И най-важното е, че доминирахме, нали, в състезанието през цялото време и дублирахме балканската титла от София. Очаквана победа. Очаквана. Пълно очаквана победа. Василена беше в една много добра форма. Имахме доста време за подготовка за това състезание. И се оказа, че не напразно е тренирала. Доволна от своето представяне е и Василена Петкова. За нея това първенство е едно от най-силните, на които се е явявала досега. Състезанието беше добре, беше тежко, но аз успях да се класирам и станах първа след две много тежки срещи. Как ти се стори самата конкуренция? Конкуренцията беше силна със сигурност, но аз успях да я преодолея. Даже след тежката контузия отново се изправих и показах, че мога отново да се бия, да се състезавам. Каква контузия получи? Март месец бях на държавно първенство и оттам имам фрактура на носа, счупване на носа, тежка операция, възстановяване един месец, и обаче аз не се предадох и отново станах и продължих. В момента Василена се подготвя за следващото си състезание – Световна купа, която ще се проведе в началото на месец юли във Варна. Тази информация се разделяме, не пропускайте и синоптичната ни прогноза. Тази седмица в предаването Акценти разкриваме подробности за предстоящият фестивал на изкуствата Арт Идея Арт Алея. Новините и всичките ни предавания може да гледате и в YouTube канала на телевизията, както и на страницата ни във Facebook. От екипа ни са пожеланията за приятна вечер!